Те хора, днес ще играем Dress the Empress. Вау! Абонирайте се за канал, да. Но забравих се таймера. Не обичам тази тема. Се обичам като ангел. Що всички загодате? Какво правя? И аз се обичам тъй. Много мислят за луда. Ето не че ще бъдат далеч от истината, но все пак. И казват за тази дреха е фешън. Не. Тако. Бъркана съм. Просто ще ги махна и ще сложа тези. Те хора, Dress the Empress е една игра, в която трябва да създавате аутфити, облекла и най-различни работи. Този Dress the Empress е създадена от хакерка. Да. Аз като го чух малко се очудих. Има питайте, що ми е цей куцър, просто току-що се събудих. Та от това момиче прави нов апдейт, от нея е създадена играта. В друг клипче ще разкажа и за самата нея. И тя се казва Лана. И преди време Лана не беше тук. Съм малко тихо, но не беше съвсем изчезнала за радост. Лина я е била затворила в клетка. Ако знаете кой е Лина, окей. Лина е сестрата на Лана, братовчетка деца. И тя много е завишала като малка. И решила един ден да я отвърне преди нещо. Вот как така станете. Вот как така станете. Много странно. Колко са красни мъжките лица. Само.
Абсолютно същото мога и аз. Илина и хакерка Ада. И са ключова главна. Да. Какво правиш? Actually, it's a cute. Ето и мене. Направо много са красива. Справих само един питон. Това Лена се заключва. Всъщност първо не се заключва. Първо на мястото на Лана се появяват някакви кашони. Не, няма. Тя е била затворена тогава. Минава малко дни. И Лина идва на работното й място. Като първоначално решаваме, че съместничка на Лана. Докато не слизат някакви клипове в YouTube. Аз за жалост не съм снимала като Лана се освобождава. Жалост. Какъв той? На трето място, ако си бях слушала чантата Вой. И между другото, моят червен надпис е специален. Златна паричка. Още една, да. Та сега ще покажа едно тайно място в 6 Umbrella, което може да бъде важно. Там има и пари. Побежи на старото сега, няма мястото да те там. Защо? Стабелана. Що ме да направи? Айде. Та Лана. Ето е Лана. Детето ни беше. Значи тя беше сключена ето тук. Даже може да видим ето. И сега ще покажа как да направите без таймер. Да натискате ето тук. Трябва да ви излезе едно бяло топче на екрана. Така като ви излезне това, натискате най-първото, след това Yes. И бум, прави тук без таймер. Сега ще и
два кода. И аз съм на българска азбука. И е така. И получавате ето това. Това получавате с тях. Пък с още един код. Е този код. И получавате ето къде това. Та. Тук има и още един код, който пише ето отгоре скриншотнете си и го напишете някъде и след това ето тук го пишете. То гледа, че това е всичко за Джуеса. Това беше от мен. Чао! Абонирайте се за канала и